всички, които ме гледат, здравейте белки, аз съм Антуан и много се извинявам за миналия клип с Уно и Влог, че стана, искам да призная пред всички вас, че стана много голям фейл и всъщност влакчето не е тръгнало само, аз не съм се усетил, съм го бутнал с ръката без да искам. Там изиграх хумъгъл, че не стана и се върнем в темата за това, как да... Ще говорим днеска за 100 кила рапъра, всички го знаят, трябва вече са малките деца. Аз как само се извиня за миналия клип и така да забравим минало и заминало тази тема. Така, сега 100 кила е много известен рапър, който също е като Криско, има доста доста е добър в рапирането, сякаш като е много готино за едно струните му са това как прерязани и така някак си дрезга в глас. И така, той също има Криско и Лора Караджова, Криско и там големия, луди хора и много други песни. Криско 100 кила с Джигли парти и той има доста хубави песни. Има доста хубави песни. Всъщност доста хора са качили само за 100 кила и Лора Караджова. Вижте и надпишете 100 кила и Лора Караджова. Там ще ви излезе 48 харесвания и 881 харесвания. Сега може да проверите, ама другите песни са много готини. Имат само харесвания, нямат нито едно нехаресване. Ако не са толкова, може пък повече да са го харесвали или повече да са намалили. Ако не са 881, може пък да са изтрили тяхното нехаресване и да гласуват за да харесат песента. И това е този клип. Надявам се да ме е харесал. И пишете дали искате да говоря защото аз знам други рапъри. И надявам се да ме е харесал. И пишете дали искате още клипове, за да говоря примерно за някой рапър. И това беше от мене. Чао!